Здравейте хора, аз съм Зиков, това е Minecraft Ultra Survival епизод 3 и ако се чуете сезон 2, ако се чуете защо съм в мина, казах ви, че стигнах до 12-то ниво и стигнах и попаднах в мина и в мината намерих 6 кол и 10 iron и реших заедно да експлорнем този равин или пещера, която е там. И ето, тук има обсидиан. Само че ще трябва да махнем лавата, защото не е проблем. Добре. Ето, тук ще остава само едно блокче да свети. Готово. Добре, тук е обсидиана. Не е коли знае какво. Тук ще имаме обсидиан. Там сигурно може и да има диаманти. Сега ще отидем да видим. Има лапис лазули, виждам. Да видим какво има там. Окей. Сега ще сменим кирките. Гърд. И горе разчистих бая място. Като се качим после ще ви покажа. Не мисля, че има диаманти. Чакай, сега ще запушим лавата. Да ни тече, да ни е по-спокойно и по-удобно. Готово. Опа, щях да падна. Тук има айрон. И съм намерил за сега 14 айрон. Готово. И се извинявам, ако не ме чуете много добре. Да взема лапис лазулито. То от едно блокче по 6 ли пускаше? Да. Вече ми 19. Сложим торч. Диаманти. Какво да говорим просто?
Още във втори епизод намираме диаманти. Вижте, хора, диаманти. Не, в трети епизод. Един диамант. И в къща имаме един, два. Два диаманта. Направо невероятно. Тук нагоре някакво гледаме. Нашата цел са диамантите. Редстоун. Вече съм 15 левел. И натам нищо няма да има. И вече може да се връщаме в къщата. Сега на къде? Мисля, че насам. Не. Да, ето го изхода. Нагоре. И сега ще се качим. По-нататък ще брежмайваме да търсим диаманти на 11 ниво. Да, почти сме се качили. То навънка вечер. Само че около къщи няма да има нищо, защото е осветено всичко. Нашето прасе на втория етаж ли? Да, на втория етаж. И тук вече имаме много стон брикс. Не са твърде чак много. Готово. И сте ще направим. Стон брикс слабове. Stone Brick Stairs. Готови сме. Ой, тук съм сложила спочесто. Сега се качим горе да оставим тоста. Готово. Това прасе са бъгна. Оставим диаманта. По-често пълен. Добре. Айрон. Вече има още айрон. Това прасе се е бъгнало в честа. Готово. Ще оставим кола, редстоун, стик, айрон. Общо взето е това. Лопати имаме. И да лягаме да спим. Готово. И вижте, тук съм разчистил пак място. Доста. Като разчистя още малко, тук спокойно ще може да почнем градче.
Ето тук ще направя някаква къща. Тук ще направим пътека, тук може някаква. И всичко ще стане. Да разчистим тук един ред. Да, хора, този клип стана пак 10 минути. И ние ще го правя 20. И както казах, ще ги качвам долу-горе към 10 на гледания, като има. Да, готово. И тук сега ще почнем да правим градче. Миналия епизод казах какви са ми идеите. Даже още този епизод мога да почна и там да правя. Сега тук къде сме го изкопали да го осветим. Готово. Само да видим. Сугаркейн ни е пораснал. Може да го оберем вече. Както сте да седи тук. Ще взема да ги махна повечето. Ще остава тук 2 капца да има. И не трябва толкова много. Готово е, тук ще ги махна. Ето 3 кактуса ще оставя. Всички други ги махам. Айде. Готово. То много кактуси, много нещо. И сега ще остава само 27 да се пече. То няма място в честа. Окей, то много нещо. Аз ерна го правя на ерн блокове. Като ми трябва, пак си го правя на ерн. Не, няма стигне. Да направим листи сега. Кожа имаме ли? Не. Окей, нямаме кожа, значи. Му направя още един аероблок. Готово. Лапис лазули.
Готово. И него на блокове. И редстоун сега ще го направим. Айде, готово. Всичко е готово. Охо. Опека ли се стона? Ще 4 стон брикс. И сега него ще го направим. Готово. Готово. И сега ще печем още 12. И да видим какво е станало горе с дърветата. Ще се извиня, че още не съм махнал това голямото там. Сега видим откъде ще качим. Готово. Той това мутирал. Те тук две мутирали дървета идват повече. Отивам да събера пясък. И от тук. Готово. Ще ми трябва за стъкла колкото да може да сложа там на втория етаж. Като изчистим около къща е по-хубаво. Пеко ли се тук? Да. Готово. Сега тук сложим с пече санд. Готово. Тук седи често. И да вземем да започнем къща. Ще ми трябва дървото. Готово. Или сигурно няма да я почваме в този епизод. Защото трябва да я измисля. И пък след клипа ще я измисля и ще я започна. Това непреработеното дърво, мисля го сложа за колонии. Да, ще го измислим. И това ще е клипа.
Да направим прозорца на втория етаж. Готово. Да, нямам да е много симетрично сдълните прозорци. На какво направим сега? Долу-горе. И добре, ще свършим клипа. 5. Окей. И е тук. Екстра. И добре. Добре, хора, аз бях Зиков. Надявам се клипа ви е харесал. Ако е така, абонирайте, дайте положителен лайк за клипа и чао!